И здравейте на всички, аз съм Иво и надявам се в момента да се чувам, защото ако не се чуваш по идея. Да, вече почнах да записвам клипа, който се беше записал без звук и просто се надявам в момента да записвам. Как сте, добре сте? Аз съм много добре и както знаете, почнах една поредица на Among Us, в която ще качвам всеки ден по два клипа или по-скоро всеки ден качвам един клип, който ще бъде между 8 сутринта и 12 на обяд. И след обяд ще съответно ще пусна стрим, така че днеска след обяд ще пусна стрим на Among Us, така че бъдете сигурни, че сте се абонирали за канала задължително с камбанката. Също така, много ще ми помогнете, ако отидете долу в описанието и се абонирате за първия канал, той ще ви излезе, той е първия линк в описанието, няма как. То, даже съм го написал с главни букви да се абонирате за този канал, той е очевадно. Да се абонирате и наистина много ще ми помогнете на мен канала ми. Също така, трябва да... Ако сте геймъри и просто искате да скупите на някакви нови яки игри, може ли да използвате промокод ИВАКА за 3% намаление от сайта на Kinguin. На всички артикули дори вече да са намалени, може да го използвате. Така че повече информация може да открите долу в описанието. А сега нека да не бавим нещата, а направо да започваме. Също така, ми писахте в коментарите на клипа, че не съм гледал картата и че не съм гледал чата. Така че днес ще се опитам да съм максимално така ползотворен към тези неща. Нека първо се включиме към тези хора. Добре. То ясно, че, както знаете от всичките ми клипове на Among Us, ясно е, че има приемот от първия път. Добре, тук явно наистина няма ни приемат някъде. Тук да видим, тук ще влезем ли. Добре. Така. Да, тук ми приеха, супер. Какво става, бро? Добре, както виждаме, идват и други хора. Аз продължавам да бъда това зелено лайно с листенце. Искам палец нагоре за това зелено лайно с листенце. Трябва да му помогнем. Всеки палец нагоре е помощ в полза на това зеленото нещо. Добре, ще изчакаме да станем 10 човека, защото е най-интересно. Не знам, играем с един импостър. По-забавно ще да е с два, ама както и да е. И да започнем играта, защото нямам търпение. О, къвто спове. По. Между другото, името ми Ивчо трябва да се прекръстя. Не знам защо, просто така съм се кръстил, защото доста приятели ми викат Ивчо, а не Иво. И затова. И се започва цъкането. Така, естествено няма как да се размина без аз да съм импостър. Естествено не съм импостър. И това, което трябва да правим е да си минаваме тасковете. О, не. То защо ма... как тега? Така, ето тук е картата, нали? Да, точно така. Добре, е там има нещо интересно. Добре. А, не. Морта. Само това да не е импостър, човек. Що аз не мога да минам от тука? Тука се насъбраха много хора, нещо ми е много съмнително. Продължавам надолу. Добре, нека видим чата този път. Старт. Юв. Аз не знам за кой го съм. 3, 2, 1. Така, електрикал, старт. А, било в електрикала цялото това нещо. Адим. Има ли такъв човек? Адим. Побера! Play again. Айде още един път да играем. Всъщност се насъбраха всички хора. Естествено направихме победа. И така. Това жуто много меки в момента би трябвало да сме... Уоу, това е... Самата идея на играта и качеството на Омекев. Значи в момента ние сме в някакъв космически кораб, който се движи в пространството, не знам. Добре. Един по-стар. Като няма изход на там. Че имам в електрикала, може би там е мъртвото тяло на човека, но то май се е махнало вече. Тук има ли замисли? Не. Някой ако ми може да ми напише в коментарите, защо това нещо премигва в червено. Бе, тук всичко е минато. Така. Тук
Тук няма нищо интересно. Тук имаме ли? Не, нямаме. Чакайте да видим на картата къде има неща за правене. Ето тук има. Така, пъхаме листата вътре. Добре. Гледам чата. Значи, не съм аз. Така че трябва да е или плеера, или ито. Така естествено, нищо не се пише в чата. Какво ти каза? Не знам кой е. Чайте да видим. Мисля, че... Айде, плеера. Ще заложим на плеера. Добре, както виждаме, естествено, всеки гласува за другия. Така че, нека видим дали е импостър. Значи, знам кой е вече. Трябва този червения да се избягва, защото той е импостъра. Червения. Или жълтия. Ма мисля, че е червения вече. Не, пардон, мисля, че е жълтия. Извинявам се. Значи, както казахме, на няколко метра дистанция. О, тук почна яката работа. Така. Оле, боже мой, значи жълтя. А не, той мале... Мале, мале, лоша работа, лоша работа. Ай, още една игра играем. Още една игра за вас. Вижте какво прави, вижте колко игри игра заради вас. Така че моля ви, дайте палец нагоре. Това е толкова безплатно. Нека направим 15 палца нагоре. Добре, ами да чакаме още двама човека. Една. Айде още един. Айде готов. Айде стартвайте игра. Много ме кефче в момента как летим в пространството с тия реактивните. Много добре измислена игра. Браво, Among Us. Наистина, наистина Among Us се окаже наистина много качествена и доста, доста добра игра. Което наистина е супер. Така че... Които наистина не спират, така че просто аз нямам какво кажа за Among Us. Това е толкова страшно добра игра и ще продължавам да снимам на нея. Ей! 3, 2, 1. Езве! Най-накрая! Най-накрая ми се сбъдна мечтата! Еврика! Сега трябва сме много незабележим човек. Много незабележим трябва сме. Ехи! Мале, мале. То яко са такова, ма как ти да. Така. Аз за кого да гласувам? Аз не знам, нека видим тук чета. What the fuck, what? Така имаме цензура, мензура. Вот е, така, тук гласуват. И пъмкина. Освен, ми е нещо много сънителен. А, не бе! Чакай аз, мале, мале, чакай. Аз трябваше да гласувам за другия импостър. Ама забравях кой беше той. Оле, боже мой. А, то... Чакайте, че обърках. Аз забравях кой е другия импостър. И сега ще го видя, не може на следващото да гласувам за него. Чакайте, така. Добре, само плеера. Не е гласувал. Така че, давай. Айде човек, нямам цял ден. Сега няма чакам 60 секунди. Това е една минута от същеното ми видео. Green live the game. А що така е? Мяш левна. И надявам се, че ви е харесало, ако така не забравяйте, дайте палец нагоре да се абонирате за канала, за да учите с камбанката. Защото 3000 абоната не трябва. Аз бях Иво и надявам се, че ви е харесало. До нови срещи.